на клубния президент на Черно море, господин Красимир Илиев. Матч, не знам как да го нарека, измъкнат от Ада, от 0 на 2 до 3 на 2. Това е старо волейболно правило. Ти как го видя? Ами мисля, че и двата отбора общо взето са на едно и също ниво и затова матчът беше много спорван. Те винаги са играли добре. Мисля, че дадоха всичко от себе си, но и нашите момчета този път се постараха да измъкнат матча. От 0 на 2 това мисля, че се случва много рядко при нас. Обикновено губиме в такива ситуации, но се надявам да играем по-добре. Седмото място вече се целим, нали? Шестото като че ли е невъзможно? Не, вече него го загубихме. Седмото е под въпрос, но няма значение дали ще бъде седмо или осмо, да попаднем в плейофите. Това беше задачата за тази година. Харесва ли ти отбора как играе? Не особено. Не съм... Имаме отделно като единици, играеме доста силно, но като отбор има още много какво се желая. За шампионата какво мнение имаш? Мисля, че е оспорван и то се вижда. Вижда се в момента, че един отбор се отличава малко повече от другите, но не съществено. А всички останали, мисля, че играят доста добре, така до 6-я, 7-я, да кажем, без да включвам нашия отбор, мисля, че всички играят доста приличен волейбол. Следващите три мача срещу Дея, Нефтохимик и Раковски. Какво ти се ще да се случи? Мисля, че ще опитаме с малко по-различен състав, защото смятам, че осмото място, мисля, че ще бъде трудно да ни го измъкнат при тая ситуация. Да опитаме да пуснем малко млади състезатели да поиграят. Благодаря ти.